Изпълнени са половината от строителните работи на два виадукта на магистрала Хемос, коренишки дол и моста при входа на тунел Витиня. От Агенция Пътна инфраструктура съобщават, че съоръженията трябва да са готови до края на годината. Виадуктът коренишки дол е с дължина 481 метра и е в експлуатация от 86-та година, от когато не е основно ремонтиран. Работи са по съоръжението в посока София. До завършване на ремонт ремонтно-възстановителните работи, лекият трафик е пренасочен двупосочно в платното за Варна. Осигурени са по една лента за Варна и една за София. Виадуктът при 33-я километр е с дължина 225 метра и е в експлоатация от 84-та година. В момента се извършва ремонт на съоръжението в платното за София, което се намира при входа на тунел Витиня. От изграждането на съоръжението до сега са извършвани само частични ремонти на асфалтовата настилка. До завършване на ремонта лекият трафик е пренасочен двупосочно в платното за Варна. Движението на тежкотоварни камиони над 12 тона се отклонява при пътъл възел Витинска река. От пътната агенция предупреждава още, че до края на юли се извършва частичен ремонт на пътя София-Ботевград.